Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft да разгледаме. Преди да започнем с разглеждането на днешният мод, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Имам и още една много важна новина. В този момент съм нажила в Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay и ще бъдем с героят Игор Овчарски, който е тежък престъпник. С него и с дружинката ми днес ще направим брутален обир и отвличане на полицай, за който, разбира се, ще искаме доста откуп, за да си го върнат обратно. И ако сте били на предния стрим, ще знаете, че днес плана е дегизиране като блондинки. Точно така ще си купим перуки и реално блондинки ще обират магазин, така че ще бъде много забавно. Ако искате да разберете плана и да гледате обирите, не забравяйте да дойдете в Facebook страницата ми точно сега, линк в нея може да откриете долу в описанието. И е време да преминем към днешният мод. Както сте видяли от заглавието, има брутални същества, които са добавени в играта. Разбира се, не преувеличавам, защото този мод ще взриви компютъра ви. В играта има толкова много нови неща, че дори на малка видимост, играта ми в момента върви на колко? 60 FPS и дори пада до 40, 20. Майко. Добавени са може би около 100, ако не и повече, нови създания, които, разбира се, се спаунват в своите зони. Като както виждате, тук може да видим някакви странни гущери, които са огромни. Имаме някакви зеленясали създания, които предполагам като убием ще ни дадат лияни, защото виждам лияни по тях. Нека го убием. Оле-ле, какво му стана на това, бе? То се побърка, бе. Ще ми дадеш ли нещо? Мале, това колко кръв има? Добре, убих го. Не лияни, нещо друго ни даде. Ариозавърско месо. И пише, че е много вкусно да се яде сурово. Но аз, разбира се, няма да го ям. Сам можем да видим още невероятни създания, като... Тук имаме нещо като змия ли? Не! Това е огромна риба! Майко мила! Погледнете! Въй, не искам да попадам с това нещо във водата. Имаме жаба, някакви други създания, които издават странни звуци. Тези тук не искам и да разбирам какви са. Какво прави това, ако вляза в него? Предполагам, ако съм на survival, ще ми сваля кръв. Активирахме май някакъв бос, който се казва Nightshade. И сега пак Shadowhound и... Какво? Това значи ли, че в този регион има босове? Добре, изчезнаха. Успокоих се. Така, тук е малко по-спокойно. Линк към мода и като цяло към целия сайт, защото самия мод си има сайт, ще може да намерите долу в описанието. И сега тук ще разгледаме някои от създанията и ще ви ги покажа в играта. Както виждате, има 21 елемента от създания, всяко от което се спаунва в своята зона. Това тук е когато има пожари наоколо, това е във водата. Имаме джин, който е торнадо реално. И така още куп създания. След което надолу може да намерим Beast Creatures. Като имаме гигантски мишки, гекен, това тук забравих как беше на български, епион, което е някакъв гигантски прилеп, ариозавъра, който преди малко убихме, имаме йетита, мака, чупакабра, това по едно време беше много известно създание. И да, може да видите още 1 тон различни животни. После имаме растения, които също са създания. 2 дървета, това предполагаме храст с лияни и някакво цвете. Следват птиците. Това тук по-скоро прича на папагал. Райкото е пък пеликан. Тук, ако сте учили по биология, членестоноги. Или казано по мой начин, гнусни създания с много крачета. Можем да видим стоножки, скорпиони, паяци. Имаме и други летящи, които са като огромни пчели. Но да, не искате да се срещате с нито едно от тези, предполагам. След което имаме зверове. Трол, лобер, етин, което е двуглаво даже. И лайлдкин.
което ми прилича на някаква сова или бухал, но много дебело. Имаме дракони! Мале! Охо! Какво? Дракон петел? Еха! Имаме червей, пустинен, снежен и лава червей. След което, водните създания, погледнете само как изглеждат. Никога няма да кажете, че това е в Майнкрафт. Отиваме към странните създания, които могат да бъдат открити на странни места, разбира се. Това е мозък с пипала. И тук има още по-голям мозък. Това тук би ме стреснало. Абе, с една дума, този мод превръща Майнкрафта в игра на ужасите. Следват андет създанията, които са дошли обратно от мъртвите. Имаме Рипър, Кейст, Вендиго и още три прекрасни или по-скоро ужасяващи звяра. Имаме и създания, които са еволюирали от демони. Като аз си мисля, че това тук би било най-стряскащото. Ето и няколко демона. И реално с тях приключваме. Това са всичките създания в този мод. Не знам как ви се струват, но повечето от тях не ми се иска да ги срещам в Survival. Разбира се, едва сега започваме, защото ще тестваме на Survival чудовищата и дали ще успеем да ги убием с обикновена диамантена броня и диамантена брадва. Като ще пуснем гадният петел, който ни слага някакъв ефект, да не можем да го бием ли какво? А не... Не ме клюви! Мале, мале! Какъв ефект ми даде този, бе? Петел! Петел! Това нещо май само с такава броня няма да може да бъде убито. Удрям и бягам. Не трябва да му дам да ме клюве. Край, край, край! Край, не! На едно сърце съм! Не, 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 моля те, моля те, имай милост, петленце! Не ме би! Тръгна си! What? Взех си малко златни ябълки, за да ме регеннат. И сега ще се опитам пак. Разбира се, горе-долу научих как да го бия. Така че да не ме клюве толкова често. Не, не атакуй, горките! Така. Не мога да ям ябълка. Какво? Докато съм с този ефект не мога да ям. Мале, мале, не, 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 не. Хора, това е едва петел. И ще ме убие. Всъщност е дракон петел, не е едва петел. Мале. А, този път влезе отдолу. Чакай, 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 чакай. А какъв е този ефект? Така, явим. Добре, май му хванах на цаката. Да, убихме го. Оле-ле, даде ни много кокали, някакви кристали, с които кристали за жалост не можем да правим абсолютно нищо. Не знам защо, няма никаква рецепта с тях. Имаме пера, пилешко месо и кокали. Според мен тотално не си заслужава да се занимавате с такъв петел. Добре, доволен съм, че не всички създания са агресивни, защото ако и тези тук бяха, щяха да ме премажат. Я да видим, всъщност това изглежда дяволско създание. Ще ме атакува ли? Я да видим, доближавам се до него. Поглеждаме. Мале, анимацията му е много яка. Но не, и то не е агресивно. Добре, радвам се в такъв случай. Ого, тук някакво създание атакува това голямото. Я да видим, можем ли да му помогнем? Да го спасим? Какво е това? Леле! Пернато! Ама... Много странно се движи, бе! Леле, то чак ме обърка! Удари! Добре! Това не вкарва почти никаква кръв и го убих много лесно. Интересно ми е... О! Мишка! Какво правиш, бе, мишок? Искаш и сиренце? Няма да има сиренце за тебе. А то дори бяга! О, горкото мишленце! Айде ще го оставим! Живей! Крий се, крий се, бързо! Да те няма! Ще ти изяде някоя птица! Айде бе, мишок! Сладурче! Добре, нека пуснем и едно огромно дърво!
Ама то наистина било огромно! Мале, хора, ако видите такова нещо в играта да ви гони... не знам вие какво бихте направили! Мишо, бягай! Мишо, бягай! Това ще ти изяде, брат ми! Ай... Даже и poison ефект има. И е агресивно. Аз си мислих, че е добро. А, реално... То не може да ме атакува от... Аха, не може да ме атакува толкова близо друг път. Това предполагам има много кръв, защото е огромно. Я дойме, колко удара ще трябва да изяде, за да го убием. Абе, какво ще ми дадеш? Много дърво или... Охо, емералд. Супер, семена и много пръчки. Реално не чак толкова силно, има повече кръв. И изглежда... Мега огромно. По-голямо е от обикновено дърво. Добре, приготвил съм още няколко създания, които да разгледаме, а останалите ще ги оставя на вас, защото са наистина много. И искам вие да ми напишете долу в коментарите как сте справили срещу тях и дали мога да ви е харесал. Следващото създание се казва Фератон и е нещо като лъв. Нека го пуснем. Така. Майко! Но то си е чист лъв това, бе. Ай, ай! Удари! Добре, че е бавно. Реално не атакува през цялото време. Виждате го, че се и върти. И се опитва и да доджва ударите. Убих го. Добре. Не е толкова силно. Бях се напрегнал за една бройка. Така, имаме чупакабра, което е някакво мутирало куче, доколкото знам. И се храни с мърша. Така. Да го пуснем. Бай! Я го вижте. Каква гадна тваре. Абе, ти си като къртица, бе. Много бързо биеш. Ще ми изяде. Майко. Така. Много бъгаво се удря. Защото аз не знам къде да го ударя. То просто минава през него удара ми. Добре, даде ми месо от чупакабра, което е с кръв и ако го изям сурово, пише, че може да получа халюцинации. А! Героя ми тръгна да се движи сам! Получих някакъв ефект! Страх! Вау! Това е готино! Я да го изям още веднъж? Да, само този ефект се получава, който е за около 10 секунди и не мога да се движа. Каквото и да правя, не мога да се движа. Героя ми сам се движи. Мале! Ефектите са много яки! И нека пуснем баншито, което, доколкото знам, е някаква вещица или нещо подобно. Айде, хванах фиер ефект. Все едно изядох месото. Не мога да се движа, убих я. Пусна ми окото си. Левел първо. Това мога да правя с него. Пише, че това нещо може да бъде използвано за направата на много силна екипировка. И пише, че се слага на главата. Ама... Така не ми дава да го сложа. Може би трябва да имам нещо специално, не знам. Тъй като мода има твърде много неща, които трябва да се изчетат, нямаше как да прочета всичко и да го науча за буквално за един час. Ако се интересувате, може да разберете как работи точно това нещо. Но щом е първо ниво, предполагам не е толкова силно. Вкарва едно демидж, което реално се равнява на един ето такъв удар. И като за финал ще си харесам някакви случайни създания, които да пусна ето така и да ги видим какви са. Така, това май беше страховито, ако си спомням правилно. Това е самия дявол, бе! Въй! Някакъв зловещ елен. Убих го лесно-лесно. Не беше чак толкова зловещ, значи. Даде ми кожа и май нищо друго. Така, следва... Някаква кралица. Ааа, пчела, пчела! Ох, ужили ме! Ох, това боли. Спри, спри! Еха! Пусна ни прополис и някаква вакса и пише, че това нещо е като глина. Охо, добре. Харесва ми като предмет и може да се чупи с ръце бързо. О, ама той изчезва. Не знаех. А прополис е изчезвал, я да го видим. А той е като желенце. Айде, сложи го и той ще изчезне. Реално това според мен служеше за нещо, ама аз като не знам, да. Така. Венторатор.
Това нещо вече се бих веднъж. Не е толкова силно. И бързо-бързо го убихме. И последното нещо е Аспид. Което е онова създанието, което пуска тези черните. А те те тровят! Ясно. Я да го убием. Какво ще ни даде? О, дава сланчета! Това е много яко и полезно. И ни дава месо, което разбира се е отровно, ако го изядем ето така. Да. Poison ефект за 8 секунди. Ами преди да приключим, искам да си дам оценката за мода и тя е 10 от 10. Много е як, но преди да го почнете или докато го играете, ще ви се наложи да четете адски много за него. Реално оцеляване с този мод, мисля, че би било интересно за всеки един от вас. Така че отново повтарям, линк към него може да откриете долу в описанието. Много яка новина е, че мода работи за най-новата версия на Minecraft. Защото повечето модове са стари и хората не се занимават да ги подобряват, а този тук е подобрен до най-новата версия, което значи, че си имате най-новите неща, плюс тези създания. Разбира се, отново казвам, модът е адски тежък и ако нямате хубав компютър, малко трудно ще ви върви, но все пак може да пробвате. Надявам се ревюто да ви е харесало, ако е така, може да щупите лайк бутона и да оставите по един коментар с мнение за мода. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря, че гледахте. Бай-бай!